Това видео ще ви покажем как без професионална намеса може сами да озелените гробно място. Озеленяването с сукуленти е много подходящо за гробищни паркове и гробни места, защото растенията предлагат една ненатрапчива, но постоянна красота и носят усещане за мир и хармония. Сукулентите са изключително издръжливи растения, създадени да оцеляват дори в най-тежките условия. Те не изискват редовна поддръжка, но запазват плътните си цветове във всички сезони от годината. Необходимите материали са геотекстил против плевели, който се фиксира за почвата с метални скоби. За ограждане на мястото се използват или ПВЦ профили, които се фиксират по този начин с пирони, или алуминиеви профили, които се свързват един с друг с метални планки и болтове. Субстрат за сукуленти и няколко вида растителност, или под формата на предварително култивирани чимове, които правят мигновено плътно зелено покритие, или разсад от седуми. За повече цвят може допълнително да се добавят и семена за диворастящи цветя. Това е пакета, който ще получите с необходимите материали, като отделно ще са ви нужни само една лопата или дори малка лопатка, един макетен нож, ако сте избрали алуминиевите профили, и ключе и отверка за хващането на болчетата и най-накрая вода за поливане на мястото. Предварителната подготовка е растителността да бъде премахната и мястото да бъде заравнено. Стъпка 1 е геотекстила против плевели да бъде разположен на цялата площ и фиксиран към почвата. След това мястото се огражда с ограничителните профили, които ще направят една тавичка, в която ще се изсипе почвата. В нашия случай използваме алуминиеви профили, които ще фиксираме един към друг посредством планки. Идва ред да разпръснете субстрата равномерно върху площта за озеленяване. Следващата стъпка е озеленяването. Единият вариант е полагането на чим от сукуленти. Чимът е тежък и най-добре е да се направи от двама човека. Вторият вариант за озеленяване е с предварително вкоренени разсадчета от сукуленти, които на ръка се забиват през около 20 на сантиметра. В този случай ще са им необходими около 10 месеца, за да направят плътно покритие като при чимовете. Последната стъпка е обилното напояване с вода. Нужни са около 20 литра на квадратен метър, като последствие е препоръчително редовното поливане, средно около 2 пъти седмично през първите 2 месеца след засаждането. Това са двата начина за озеленяване с сукуленти на гробни места. Изборът зависи от желаната растителност и нивото на поддръжка.